Здравейте! Казвам се Георги и се включвам от Ателие 47, за да ви споделя няколко събития, които предстоят в следващите дни. А именно, утре петък вечер от 7 часа имам удоволствието да водя мъжки кръг, в който с мъже ще си говорим за взаимоотношенията с жените. И в това безопасно пространство всеки ще може да сподели това какво чувства, какво го вълнува, какво преживява в момента, без да бъде осъден и да бъде подкрепен от останалите мъже в кръга. А на следващия ден, в събота от 11 часа, ще има емоционално пречистване, където всеки от вас, който чувства някаква болка, тъга, гняв или друго чувство, емоция, която го спира от постигането на вътрешен мир, е добре дошъл, за да можем тези неща да ги пуснем и да намерим повече лекота в живота си. В деня на детето, 1 юни от 11 часа, точно така, ще случим импро игри за деца и родители. Това е едно много забавно събитие, което е свързващо не само за децата, но и за родителите. Импровизационните игри са спонтанни, забавни сцени, истории, които се случват абсолютно импровизирано на момента и са наистина свързващи занимания, така че ви съветвам да се запишете и за това събитие, и за предните. Може да следите програмата ни. Тя е в сайта ни atelie47.com. Следете Instagram, Facebook страницата ни. Скоро ще имаме и YouTube канал, в който ще качваме шантови видеа с моята партньорка Захарина. Много ви благодарим за цялата подкрепа. Благодарим ви, че ни помагате да случваме всичко това, което ни харесва в това прекрасно място и надяваме се да се видим тук. До скоро!